Майстор ли как ще прави мъдър шеф? И сега директно от обекта представител на Баумит ще ви покаже как се работи с силиконова мазилка. Един от най-добрите за Плевен. Капали, критка чиста маламашка. Кажи на Итко, на Итко ще кажи. Кажи на тия хора как го правите. Кажи на тия хора, показвам на тия хора как се прави. Специално на Итко. Специално на Итко трябва да ми покажа. Му кача направо на стената. Малко леко така се отира, че са маламашките. Венчо, О, направи ли така? да. Той е клип напад.